за да чувате онова, което не сте чули. Онези, които не са във вяра, онези, които искат да чуват, онези, които искат да познават. Тук са някакви пастори и аз искам да им дам думата за приветствие, така че пастор Ники, заповядай, може да споделиш, да кажеш това, което наистина да дошава и хората, има и поздравите, до 1:30 трябва да се изнасяме, братя. Искам да кажа, всички готви, като приключва шествието, всички трябва да бъдете в нашата църква. Ние сме се погрижили за храната. Бог ви благослови. Приветвам всички вас. Слава на Господа! Христос възкресе! Чуйте какво ще ви кажа. Дали е днес е възкръснал или след 3 дена или след 5, важното, че е възкръснал. Така че Христос възкресе. Истина възкресе. Приветствам ви в името на Господа. Най-важното да приемаме Исус Христос за личен спасител и Господ в живота ни, за да може да ни спаси и да ни обедини в едно, защото аз съм тук заради възкръсналия Господ Исус Христос. Не съм заради никой друг. Аз съм тук, защото Христос възкресе. Пастор Борис от град Парковица. Слава на Бога, брати и сестри! Нека Бог да ни благослови в днешния ден, защото сме днес тук да се радваме заедно всички онези, в което Исус Христос е възкръснал. Защото ако някой разбира, че Исус е възкръснал, не е само да кажеш думата възкресе и да кажеш наистина Христос е възкръснал. Искам всеки един да разбере в живота си, че Исус наистина е възкръснал и да живее за Него. И тези, които дори Господ Исус Христос. Тук съм от Берковица с църквата, с брати и сестри, за да почестим онова, което е направил Христос за всички нас. Нека Бог да ни благослови и в сърце да възкръсне, да възкресне в сърцата ви. Имайте любов в сърцата си, имайте живот в сърцата си. Сърцете го, защото Той е истинния, верния и достойния Бог, който умря и възкреса за всички. Бъдете благословени с шиня и нафта на Исус Христос. Амин. Шиня и нафта. Thank you.